Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Стан Готомов, а до мен е група ITSI. Здравейте, момчета, повод да събереме са съществените промени, които настъпиха в групата. Затова е хубаво да кажем кои хора напуснаха групата и кои хора дойдоха. Ами, значи, ако трябва да се върнем по-назад, не, вокала напусна групата, търсихме нов вокал. Съответно, в последствие така стана много интересно, че харесахме един друг музикант, който се присъедини към нас и в последствие за поста, който най-му отива. А как избрахте? Това е вокала и Димитър Георгиев е новия китарист на групата. Да. А как избрахте точно тези нови попълнения и се спряхте точно на тях? И как? С няколко срещи видяхме се, хората почнаха да работят, всичко стана доста интересно и така. Тъй като ти си сравнително нов в групата, кажи как се чувстваш в ITSA и с какво ти допринесе за различието в групата? Ами аз още от момента, в който ме осведоми човека, който ме свърза с бандата, още като ми каза така ITSA, и аз просто директно бях вече на вид. Но тогава, честно казвам, не бях много във форма и ми отне малко време да вляза във форма. И вече когато потръгнаха нещата, то всичко вече си попада на място лесно. А Митака, новия уж басист, но после китарист, ми е приятел, че от много време и аз много-много харесвам и какво прави, и как го прави, отношението му към, и към инструмента, и към музиката, и към всичко много просто е стриктен и е много-много педантичен. Даже скоро точно имахме разговор за една песен, която ни я пратиха миксиране, и той беше чул в песента някакви неща, които дори човека, който да не правеше записа тайно, така ги беше направил едва ли не. Но е наистина голям талант. И той трябваше да е басист, но нали, тогавашният басист пък каза, че тогавашният китарист каза, нали, че по-мо е през сърце баса. И така имаше една рукада. Димитър Василев е новия китарист. Ивал Венциславов е басиста, той там си е много силен. Пое китарата в един период, в който наистина много имаше нужда и човека изяви желание и се справи прекрасно. Просто на промоцията, стана. Например. Да. Просто обаче, станаха нещата. Да, в последствие Митака дойде, свиреше добре на бас, много добре на китара. Ръката каза, аз съм си басист, взимам си баса, Митака фана китара, ти стана супер. Другото интересно при вас е, че вече имате отделен човек, който се занимава само с диджейство. Това означава ли по някакъв начин, че ще търсите по-електронно звучение? По-електронно не бих казал, просто ще има моменти, в които така да подсилват цялата емоция на музиката с тези неща. То вече не е нищо ново. Чувано е на много места.